Докато депутатите дебатираха по текстовете от бюджета за държавното обществено осигуряване, пред парламента пенсионери излязоха на протест с искане за повече пари. Има стряскащи цифри. Първо, 800 000 пенсионера получават 215 лева, 100 лева за лекарства, остават по 3 лева на ден за ток, вода, за храна, за градски транспорт. Това е геноцид, жесток геноцид. При пенсионерите дойде Корнелия Нинова и депутати от Левицата. Вашите искания имат своя глас вътре в парламента и ви каним да излучите своите представители и да влезете с нас. Същевременно, страстите в пленарната зала се нажежиха, след като БСП и ДПС поискаха от 1 юли минимална пенсия от 300 лева, преизчисляване на всички пенсии и падане на тавана на ограничаване на парите за старост. Според управляващите, така ще се разклати цялата система и попитаха социалистите, защо при тяхното управление не са увеличили парите за възрастните хора. На най-големи нападки обаче бяха подложени патриотите, предимно от ДПС, тъй като още от 2016 те обещаха минималната пенсия от 300 лева, но това така и не се случи. Аз се спомням за едни предизборни обещания от 300 лева минимален размер на пенсията, от обещания в предизборната платформа на Обединени патриоти. Сега, като гледам, сме доста далеч от тия 300 лева и гледам, че няма такова предложение за 300 лева, направено от парламентарната група на Обединени патриоти. Естествено, че това, което казвате, е манипулация. Такава, каквато втори ден слушам по темата за пенсиите. Истината е, че при гласуването на бюджета за общественото осигуряване 16-та година, първа точка, когато се гласуваше баланса на бюджета, приходна и разходна част, и от което зависеше дали ще има пари за увеличаването на пенсиите на 300 лева, вие дадахте 4 гласа. Популизма е вредно нещо. А с тези популисти ГЕРБ направиха правителство. И сега излизаме на тази трибуна и казваме, че ако не бяха ОП и земята щеше да спре да се върти. Добре, че бяха и Обединени патриоти, че ОП и нямаме втора турска, протурска партия в парламента. ОП ДОС го няма. И ОП вие отидахте на четвърто място. Когато имахте възможност да направите бюджета на държавното обществено осигуряване за 2014 година, какво направихте, уважаеми колеги отляво? Увеличихте пенсиите с 2,7%. Увеличихте минималната пенсия с 4 лева и 50 стотинки. Въпреки ожесточените спорове в парламента, депутатите приеха окончателно бюджета на държавното обществено осигуряване.